Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Състав на апелативния съд във Варна разгледа мярката за неотклонение на арестувания след инцидента в село Хитрино Димитър Михнев, първият машинист на дерайлиралата влакова композиция. Той не се яви в съда лично. Присъства вторият машинист Радослав Петков, за който прокуратурата настояваше също да бъде задържан под стража. Димитър Михнев беше задържан по решение на окръжния съд в Шумен с обвинение за причиняване смъртта на 7 души и увреждането на много други по непредпазливост. Пред апелативния съд адвокатите му настояха да бъде пуснат на свобода. Според тях от събраните до момента доказателства не може да се направи обосновано предположение за вината на клиента им и той няма да се укрие, защото е съдействал на следствието. И за този съдебен състав е безспорно, че според събраните доказателства Димитър Михнев по непредпазливо се причинил смъртта на 7 души и телесна повреда на 29 други. Повече от 50 къщи и сгради в селото са частично или напълно разрушени. Апелативният съд намира, че Михнев е отговорен за скоростта, с която се е движила композицията и решението му е умишлено. Втората съдебна инстанция не сподели твърденията на прокуратурата, че има опасност машинистът да се укрие и измени определението на Шуменския окръжен съд от 22 декември, като наложи парична гаранция 10 000 лева. След това Варненският апелативен съд потвърди основанията на окръжния съд в Шумен, с които на втория машинист Радослав Петков не е определена никаква мярка за процесуална принуда. Той не само, че не може да упражнява контрол върху скоростта на влака, но и няма никаква законова възможност да влияе върху решението на първия машинист. Пред журналистите Радослав Петков заяви. Да, много се притеснявам. Съжалявам, много се извинявам. Мисля, доволен ли сте от това, което се реши? Да, благодаря ви. Благодаря. Съда правилно успява да анализира обстоятелствата по делото. И двете определения на Варненския апелативен съд са окончателни. 66 души обслужил Центъра за спешна медицинска помощ във Варна в новогодишната нощ. 20 са били сигналите от областта, съобщи за телевизия Черноморе, директорът на Центъра за спешна медицинска помощ доктор Мая Рашева. 26 от хората са настанени в болница. Само два са инцидентите, свързани с алкохолна интоксикация. Има и две леки катастрофи с трима пострадали. Всъщност най-сериозният инцидент е с пожара, избухнал в апартамент в Тал Младост и с установените два намерени трупа, без да бъде установена самоличността им. Това е най-сериозният инцидент. Още по-натоварен е бил 1 януари за екипите на Центъра за спешна медицинска помощ. 113 души във Варна и областта са потърсили помощ. Повечето сигнали са били от възрастни хора с обострени хронични заболявания. Имало е инциденти, свързани с пиравки по време на увеселителните занимания, но тази година няма такива травми. Имало е по-често пътно-транспортни происшествия. Тази година просто изключително изпълнените адреси са свързани с традиционни хронични заболявания на пациенти. Варненският център за спешна помощ е завършил годината без финансови задължения, а през 2017 ще бъдат увеличени заплатите на служителите. Предстои закупуване на нови санитарни автомобили, медицинска апаратура и ремонт на сградата. Рязко са се увеличили болните от остри респираторни заболявания във Варна след коледните и новогодишни празници. Това съобщи за телевизия Черно море доктор Светлин Митев, председател на районната колегия на общопрактикуващите лекари в града. Грипният вирус Хонг-Конг периодично през няколко години се появява в страната, предизвиква епидемия и очумява за няколко седмици, коментира доктор Митев. Много е важно, примерно, някои навици, когато кашлят, трябва да кашлят така към предмишницата, не в ръката или в кърпичка, трябва да се мият ръцете. Ако някой е кашля много или е болен, трябва да се използват предпазни средства. Добре е септември, октомври, ноември да се имунизират за грип. Особено някои рискови контингенти. Лица с хронични заболявания, лица, които знаят, че често се разболяват или работят с много хора. Според доктор Митев, те първа ще се увеличават болните. Най-честите оплаквания в началото на грипния щам Хонг-Конг са внезапни болки в тялото, треска, проблеми с носа, зачервени очи, висока температура.
Впоследствие се появява и кашлицата. Мерките, които могат да се вземат, са малко, като лечебни мерки. Нали? Лекуваме симптоматично, срещу вируса нямаме специфични средства. Има някои растителни такива противовирусни средства, трудно измерими като ефект, все пак е по-добре от нищо. Основно имунитета, и то на него му трябват дни, през които да се разгърне, да разпознае вируса и да го ликвидира. По-уязвими са децата до 4 години, възрастните хора. И добре е хората да в такива случаи да бъдат в къщи, да бъдат в комфортни условия, да пият повече течности. Това са неща, които са известни. Да. Днес коледната ваканция за учениците в цялата страна беше удължена до 6 януари, включително с заповед на вице-премиера и министър на образованието и науката в оставка Меглена Кунева. Причините са влошената епидемиологична обстановка, по-ефективната превенция срещу грипа и метеорологичните прогнози. Така за учениците в цялата страна първият учебен ден за годината е 9 януари. Кметът на Варна Иван Портних предостави 100 чифта пожарникарски ръкавици на Регионалната дирекция противопожарна безопасност и защита на населението във Варна. Те отговарят на всички изисквания, устойчиви са на високи температури, в тях не проникват масла и други вещества. Надяваме се това да доведе до намаляване на трудовите злополуки. Най-искрено пожелах на колегите от пожарната да ги ползват възможно по-рядко в реална обстановка. Всъщност дойдохме тук и да благодарим за всичко това, което правят, защото знаете, че в трудните моменти всъщност те са хората, на които всички разчитаме. От регионалната дирекция благодариха за дарението и припомниха, че пожарникарските ръкавици са консумативът, който най-бързо се износва. За пореден път откликнаха на молбата на Синдикална федерация на служителите в МВР, а именно да направят това дарение с лични предпазни средства, за които варненски пожарникари имаха огромна нужда. Те, както казахме, те се износват най-бързо при происшествия и започнаха да зачистяват трудови злополуки. Директорът на областната дирекция пожарна безопасност и защита на населението, комисар Тихомир Тотев, съобщи, че през миналата година пожарите във Варна и областта са били с 260 повече в сравнение с 2015. В тежки ситуации и усложнени метеорологични условия често търсим грешка и вина в отговорните институции. Нека не забравяме, че нерядко именно служителите в системата на Министерството на вътрешните работи са тези, които жертват времето си и рискуват живота си, за да помогнат в критични ситуации. Пожелаваме на варненските пожарникари да не им се налага да използват често новите ръкавици. Рибарски кораби от Варна, Балчик, Каварна и Бяла се събраха в канала Море-Езеро във Варна, за да изразят недоволството си от работата на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Писане на актове без смисъл. Грешно тълкуване на нормативни уредби, на заповеди. Години наред работим по един начин. Извън се оказа, че сме браконьери и престъпници. Това третиране на риболовния бранш като престъпници ние не можем да го приемем. Не можем да го приемем заплахите, откритите от определени служители на Яра, които получаваме. Ще бъдем спряни. Грешно тълкуване на министерска заповед от страна на Яра е основна причина за протеста ни, заяви Емил Милев. Според тази заповед от 15 септември до 15 декември рибарите имат право да ловят преходни пасажни видове. Грешно тълкуване на преходни, проходни пасажни видове риба. На нас не се обясни, че можем да работим единствено за карагьоз и за есетрови риби. Есетовата риба е забранена, защото не има мораториум. Ако това е некомпетентно от страна на Яра, как да го нарека? Така рибарите нямат право да ловят сафрит, чернокоп и барбун, основният им улов през есента. 20 кораба се наложи да се приберат по-рано от юг. Цяла година чакаме на 40 дена риболов и половина сезон го пропиляхме. Тоже ли това не разбираме от тяхна страна. Търпим и финансови загуби. Следващия път ще бъде вече с сопите. Това ви казваме. Не може, това е безобразна работа. Чакай, ние не сме престъпници, не сме убийци, не сме... Ние изкарваме прехраната на този народ, който е с нас. Какво е това безобразно отношение? Какви загуби? Това е малкото от браншовите, където нищо от никой не искаме. Знаете колко е рискована тая професия? Аз многократно съм го казал. Някой от тези управници да дойде един ден с мене, 24 часа да работи с мене, тогава си говорим. Само ще стои на столчето до мене и само ще гледа.
Протестиращите обясниха, че когато на един риболовен кораб бъде съставен акт, с него идва и наказателна точка. Според наказателните точки получава ограничение да работи с определени видове риби, а след това корабът се спира за месеци. Корабите, които се събраха във Варна, обикаляха известно време в канала и шестваха до морската гара и обратно. Протестът продължи около 2 часа. Във Варна с промишлен риболов се занимават около 50 кораба, а в цялата страна са не повече от 120. Управляващият орган на оперативна програма Региони в растеж одобри 100% безвъзмездно финансиране за естетизация и модернизация на градската среда във Варна, съобщиха от пресцентъра на общината. Проектът на стойност 25 милиона 200 хиляди лева е част от инвестиционната програма на община Варна, която е с макрорамка от близо 128 милиона лева, с основни проекти и проекти от резервния списък. Средствата за градска среда са предвидени за реконструкция и рехабилитация на междублокови пространства, улична мрежа, зони за обществен отдих, включително градско озеленяване, въвеждане на енергоспестяващо улично осветление, изграждане на велоалеи и достъпна архитектурна среда. Предвидени са средства за продължаване на обновяването на морската градина, рехабилитация на настилки, ново осветление, изграждане на нови площадки за спорт, катове за отдих, паркова мебел и реконструкция на поливната система. Според библейския разказ на Богоявление при свети Йоан Кръстител на река Йордан дошъл Иисус Христос. Има предание, че Йоан Кръстител потапял душията всеки човек, когото кръщавал, и го държал така, докато не изповяда греховете си. Когато видял Иисус, Йоан Кръстител веднага се поклонил и казал, че той трябва да се кръсти при него. Но Спасителят влязал във водите на река Йордан и тогава над него се отворили небесата. Отгоре блеснала светлина и Духът Божий във вид на гълъб слязал върху кръщаващия се Господ. Чул се глас, който казал: «Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоговение. Него слушайте». Тържествена богоявленска литургия отслужи в катедралният храм Свето Успение Богородично, негово високо преосвещенство, варненският и великопреславски митрополит Йоан. Господ ще се упоя, Господ е крепост на моя живот, Господ ще се плаша. Премудрост! Из първото послание Св. Апостол Павел на коринтяни чтение. След края на литургията пред катедралата на площад Свети Свети Кирил и Методий се проведе военният ритуал по благославяне на частите и техните бойни знамена. Здравейте, курсанти! Поздравявам ви с благославянето на частите бойните знамена! Ура! Бойните знамена са символ и с тях се изявява общонародността и авторитета на българското воинство. Слава Свети единосущия и животворящия неразделния Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков! На литургията и благославянето на знамената бяха кметът на Варна Иван Портних, областният управител Стоян Пасев, народни представители, председателят на Общинския съвет Тодор Балабанов, общински съветници и други. След края на официалната част тръгна шествие от катедралния храм към паметника на Христо Ботев в морската градина. На Богоявление, навсякъде където има водоем, се извършва ритуално хвърляне на кръста от местната църква. Както всяка година, шествието тръгнало от катедралният храм Свето Успение Богородично във Варна, стигна до първа буна на плажа, където беше отслужен Велик Богоявленски водосвет от варненският и великопреславски митрополит Йоан. 34 души скочиха за кръста в студената морска вода, чиято температура беше около 4 градуса. Тази година 23-годишният младен Славчев, който завършва военноморското училище, се пребори с останалите и пръв стигна до Богоявленския кръст. Надявам се да ми донесе много късмет. Какво усещането да извадиш кръста? Невероятно!
Младен получи от кмета Иван Портних юбилейна монета Варна – Европейска младежка столица 2017. Митрополит Йоан подари на всички участници в ритуала икони. Десетки варненци докоснаха осветената морска вода. Според вярванията, всеки, който се е окъпал или поне измилва водата, където е хвърлен кръстът, ще е здрав през годината. Бракът не е от живелица. Миналата година в ритуалната зала във Варна са сключени над 1000 брака. Записаните още от сега за тази година двойки, които искат да се венчаят, са 170. Това каза в студиото на телевизия Черноморе организаторът на венчавки в общинската фирма Обреди Янна Иванова. Фолклорният ритуал може би е доста предпочитан, защото е атрактивен. Той представлява част от българската традиционна сватба, но в по-усъвременен вариант. За допринасянето и развитието на този ритуал подпомагат нашият прекрасен състав, който е от талантливи певци, музиканти, инструменталисти, танцьори, които допринасят за всъщност крайният завършек, на крайния резултат на този ритуал. Класическият ритуал включва изпълнение на живо с флейта, цигулка и синтезатор. Общинската фирма има желание да развие и изнесените ритуали. Очаква се разрешение от кмета на Варна Иван Портних. Мога да спомена само някои от обектите. Да. Това са Английския двор на археологическия музей, панорамната площадка на Галата, дворецът в Ексиновград, летен театър Варна, римски терми и други. Но само да кажа, че до момента желаните дестинации от страна на нашите приятели младоженци са всъщност нашите курортни комплекси. Сред по-любопитните истории на 2016-та е бракосъчетанието между булка на 90 години и младоженец на 87. Това са най-възрастните младоженци, които венчахме лятото на 2016 година. Тяхната история е много интересна. Преди години са били заедно на младини по-скоро, но обстоятелството и времето, не знам поради какви точно причини, ги разделя. И на една така приятна възраст, около 90 години, отново пътищата им се събират и те решават да сключат брак при нас, което е изключително показно, че за любовта граници няма. Статистиката показва, че двойките се бракосъчетават най-често на възраст между 20 и 35 години. За миналата година наши сънародници са узаконили връзката си с представители на 32 различни страни в ритуалната зала във Варна. Всичко това се случи през изминалата седмица тук, във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.